беше много интересно в тази служба, когато миналата седмица в Хюстън, на по време на конференцията, имахме една обща молитва. И можете да се молите за хора, които не са присъстващи, но с вяра в Господа, искате Господ да им помогне. Аз имах един приятел, който е в кома, 5 дена беше в кома, и ние на такава служба църквата се молехме, като брата постави ръка върху мен като негов препоръчител. То освен, че и на мен стана излечение, човека, който е в комата, се размеря. Така че се получава един свикващ умът. Ти какво стана с тебе? Аз като получих тази новина, духът ми се смути и нещо така много силно ми натисна сърцето. И ме държи около няколко часа. И нещо така ме притиска. И нали бях притиснен. И той се сложи ръката тук на сърцето ми и на момента всичко изчезна. Така че нямах и болка, а пък и човека от комата. Излезе ли? Не мога да кажа дали излезе, защото ще отидем с теб през седмицата да го видим. Обаче подобрение е драстично. Значи той се е размърдал и това ми казаха. Аз не мога да кажа нещо, което... Тук ли е той? Тук е, да. Той е в Чикаго. А между другото имаше в... В Джаксънвил, Флорида, имаше друг. Имаше още един човек, който... Също в кома. Също в кома. И той излезе от комата и ходихме в болницата при него. А, така, пък сега ще отидем... И той ми подаде мечето. Имаше едно мече, ми го подаде на мене. Ами, ето, слава на Бога. Значи, човека беше в съзнание. При светла ли беше? При светла, да. При светла бях, слава на Бога. Така че Господ е навсякъде и за всички. Благодарим ти, брате. И... Много се радвам да те видя. И пак ще се молиш за други неща. Ще се молиме, значи и за този брат сега в името на Исус да излезне от комата и да започне да говори. Амин. Амин. Така.